направи тук днес? Днес фрезовахме оранжерията. Хубаво. Сега набързо ще заравним малко, за да не стои така, където сме вървели, където е минавала, където съм обръщал, и сеем краставичките. Покажи разсъдчето, което сме си направили. Ето го, даже вече е доста голямо станало и е тръгнало да пуска мустачки. Ще ги посадим всички, тъй като нашите деца цяло лято едат само краставици. Да, точно така, нашите деца едат много краставици, така че ще ги посадим всичките и нека да се залавяме за работа. Тъй като ви споделихме в предно наше видео, че имахме доста проблеми с маната миналата година и бяхме ви задали въпроси как да се справим с маната по краставиците, защото дори и зимата имаше мана по плевелите, които бяха обрасли в оранжерията. И повечето коментари и съвети от вас, приятели, бяха да сменим просто мястото на краставичките, защото те са много податливи към мана. Затова тази година ще сменим от другата страна на краставичките, ще ги сложим и ще следим заедно дали тази година пак ще ни хване маната или вече ще бъдат много по-добре краставичките. Виж колко хубава коренова система. Може да покажеш. Искам да ви покажа. Ето вижте. Виждате тук как се вижда? Да. Ето вижте каква хубава коренова система има. Уникално! Чак се вълнувам. Я да видим тези как са. Тази как е. Супер. Еха. Добре. Директно с пръста си я слагаме. Така не я стресираме толкова, защото корените реално не ги нараняваме изобщо. Да. И просто почват да се развиват и в новата пръст. А тя и тази пръст, която сме ги съдили, е богата на полезни вещества, така че... Добре, сега какво следва? Въпрос към вас, приятели. Какво ви е мнението за махането на мустачките на краставиците? Чела съм различни мнения, че някои хора ги махат, за да могат да стимулират по-голямо производство на краставички и просто ги захващат просто за мрежичка или пък за някакви колчета самите краставички. Така че ще ни е любопитно да споделите вашето мнение тук и да кажете кое според вас е най-добро. Ще очакваме вашите отговори в